Ще кажа съм да видя една бърза и пусна загрузка. Нека да започваме, ще ви бъдат нужни тук. Кисело мляко по някакъв повод, аз лично ще използвам кайси, те са малки, сега не е сезон, но сметка на това са много вкусни. Да, лъжица. Съжалявам, че лъжица и сорко ягоди. Това ще използвам. Някакво това ще използвам от ягоди. Първата стъпка е да сложим млякото вътре. Сложим млякото вътре. Сега. Колкото вие си решите. Аз ще сложа цялото, защото малко. Чудото. Така. Ето сложим млякото, съжалявам. Да. Сега ще сложим колко сладкото. Това е здравословна закуска. Аз ще използвам само не трябва само сока, така да го нарека. Не се казва така, просто думата ми излезе в главата. Мога да сложим ягода. Съжалявам, ако нищо не вижда, просто съм срещу светлината, няма друго да изключа. Да. Ще мога да дойда. Съжалявам, че съм толкова толкова съм след. Да, явно. За мен лично е съвсем лека за това. Ще ви кажа, че ще е нужен нож. Но така или иначе да ви се виждате добре. Ще скупите ли не само? Ако които не обичат много колите на да, сега ще ги разрежа на две. Става лесно. И бързо. Аз си взимам 3. Това е едно щелта. Добре, и да. Е така. Може и да не използвате нощче. Аз си използвам нощче, защото качи ли сигурно ще бъде по-лесно. Ето. И слагаме вътре. Пък ако са ви прекалено големи парченца, може да ги нарежете на по-малки. Да, ще ги нарежа на по-малки. Съжалявам, много че ви бавя. Даже мисля да спра направо по-малко. Не, пък да може да се поговорим. Беше много вкусно. Само че едно глътка. Както казах преди малко. Да, съжалявам, ако чувате нещо. Защото аз чувам шума на моите племеници. Да, сигурно сега се казвате. Ти си Леля? Да, Леля съм 2 пъти, защото имам 2 по-големи сестри от мен. Да. И съм 2 пъти Леля. И двете си имат по едно дете. И двете са момичета. Ще казвам на нашия целият род е момичета. Все пак жива. Ето, само да ви кажа, сега имате възможност да ме видите колко съм
грозна, когато не съм разсънена. Така че аз станах преди някъде един час. Чакай така надолу. Да, виждате хубаво. Да, честно казано, закуската става много бързо, само че аз ви забавям, защото не съм се приготвила хубаво нещата, защото съм Антония. Да. И сега ще разпъркам малко. Ще бъде по-добре да ги сложите в по-голяма купа. Ама сте толкова невидими като мен. То е ясно, че ще вземете най-малко. Да, съжалявам, сега си казвате, че тя не може да бърка, ама като си има много нещо, като има малко купа. И те, хора, нещо. Чао, съжалявам, ако нещо не сте видяли. Да. И аз ще си сложа още малко. Много е хубаво. Домашно е. Тя да го прави. И сега. Слизам да ям палачинки. Как той ги направи? Но че липчето. Друга страна. Да. Не няма да ям пред вас, за да ви изкушавам. И да, ако искате, може да слушате малко. Но ще слушате съвсем малко, защото става прекалено сладко иначе. Да, нашият мед е доста. И е липов. Но ако имате по-тъчен мед, може и да стане по-добре. И така стана, само трябва малко. Да. Също искам да ви кажа, че пак почвам темата за готвенето. Не знам, а толкова искам да започна отново да готвя. Да, с стойното сигурно. Повече няма да имам клипове, защото се карахме, но както и да е. Това вас не ви засяга много. Да, хора, това беше клипчето. Дано да ви е харесало. Как се получава. Много е вкусно. И да. Дано да ви хареса. Чао!